Хей! Ай летим специално за неговото семейство, за децата си и неговата гордост, жена му Айше си. С много обич към тях. Поздрав за всички! Песента за верните хора, за всички верни хора, за хората с добри сърца, лично и категорично, за най-добрите приятели и фамилията Ферди! Живяхме ни през живота, но не се продадохме, а и летим до нас. Никога душата си, моля те, Господи, дай ни сили ти, да останем хора до последните си дни. Когато нямахме нищо, сами без посока, до мене бяха верните хора. Упора зад гърба, моля те, Господи, пази ги сега, щото без тях нямаше да ме има мене на света. Верно семейство сме, добри души, верни сме ние, дори и без пари. Моля те, Господи, дай ни сили ти и пази хората, останали верни с богати души. Бедни сме били, но с богати сърца. Много болка видяхме, много неверни видяхме, много тежки дни минахме, но моля те, Господи, ти ни помогни на хората с добри сърца, останали до нас и до последния ни час. Нека да сме един до друг, моите братя и сестри. Извикайте оркестъра насам, за да поздравим верните хора. Фалшиви хора през живота ни минаха, но истинските хора до нас останаха. Когато нямахме нищо, деляхме хляба си, деляхме проблемите си, намирахме решение за всичко. Днеска пак сме заедно с чистите души, винаги ще се държи, един до друг ще вървим. Парите идват и заминават, не всичко е пари, но добрите хора трудно се намират. Запомни, ай лети не един от тях. Верни сме ние, богати души. майко, татко, не плачи, Ние сме вече големи, но с богати души. такива са нашите съдби. За всички от Германия, Белгия и Холандия, За всички по света, за хората далеч от България. на здраве, Където и да сте, пазете добрите си сърца. ай летим.
шампиони!